Никога нищо ще напусна. Дай да те снима, гледай. Черния. Дай. Дай. Мой не го вали аз. Няма да видят. Извади го, дай го, бе. Така. Снимай ги. Клип. Интернет после мога и пустиш. Мога да го пратя в... Веднага. Мога да го пусна в... Ма снимай мене сега с моята малка пешка. Даже в Фейсбук ще то прати. Бага от тук ще ти връщаш. Какво бе? Кажи някаква ставка приказка. Каква приказка, ма курва? Може така да се отнасяш към мене, бе. Обошка ли беше? Капучи. Фотка да идем друг път. Не, деба. Не, трябва да